Itika, zdravljajte vam Maxa od Bogarja, a sam Persi i tvoj sljedeći epizod na FIFA. Minulaj epizod nabludavahte malku podgotovka za трансферния прозорец, но в този епизод се завръщаме гръмко срещу с матч срещу Everton. Да започваме. Надявам се матчът да бъде лесен за нас. Естествено няма как да се случи, но да групираме първо нашия състав. Какво стана вънка, бе? Няма значение, да. Анди Керо ще бъде на върха на атаката. Кевин Нолан, плеймейкър по лявото крило. Джарвис дясен, а десен ще бъде Ваште, тъй като все пак Ваште направи доста силни мачове напоследък. И Спенс отново ще бъде на мястото си, тъй като футболистът е много впечатлява. Ралф ще бъде вкаран, но той ще влезе на като смяна. Да, това ни е отбор за Everton. Да започваме с Йован Дистенко, контузен от Everton. Ники Циович води атаката, Маруан Фелайни. Мисчета Маруан Фелайни беше по лявото крило, което е доста странно. Започваме мача срещу Everton. Никак няма да е лесен матч с Everton. Хитсо Шпергер тук. Но още един легендарен футболист от историята на Висшата лига. Хитсо Шпергер. Пиенър. Бейнс. Много голяма класа притежава отбора на Everton. Значително по-голяма от нашата. Ваще. Добре задържа топката. Рикардо Ваще. Грешка. Много лоша грешка на Ваще. Йович. Хитсо Шпергер. Много Ники Цейович. Много ми харесва Ники Цейович. Много струва си парички. Всеки футболист добър струва пари. Трудно може да се намери ефтин. Добре. Джеймс Томкинс. Великолепна игра. Мат Джарвис. Бързината му е много добра. Керо. О, Керо, грешка. Рид. Добра игра на Вине. Марк Нобъл. Спенс. Отново Нобъл владее. Диаме. Тегли към Авине. Джарвис. Ще може да се натиграва с Хибърт. Много по-бавно от него Хибърт. Кера удар с глава. Какво спасяна само? Удар не успя. Кеви Нобъл да нанесе втори удар. Невероятно спасяна на Тим Хауарт. Сваля. Към Спенс. Добър прогрес от Спенс последните мачове. Авине. Джарвис. Нобъл. Спенс. Ваще. Нобъл отново към Кевин Нолан. Ще опита пробив Нолан. Пас към Керо. Той намира отгоре Мат Джарвис. Печелил до сега двубоя Мат Джарвис с Тони Хибърт. Има пространство за шут Мат Джарвис. Шут. Но топката му беше блокирана. Шпергер, Ягелка, Целайни, опасен е Марлан, добра игра на Марк Нобъл. Прекрасна игра на Кевин Нолан тук, но топката беше загубена. Ваще е доста здрав физически. Пиенър, Спенс, центриране, много неточно Стивън Пиенър, разочароващо центриране от негова страна. Помпкинс, Спенс. Ваще. Матч се заформи интересен. Нобъл. Кевин Нолан с топката. Пас към Марк Нобъл. Керо е сам. Кевин Нолан. Опит за шут от далечна дистанция. Но не се получи. Рикошет имаше. Топката е изчистена от Лейтън Бейнс. Мохамед Диаме се бори за нея. Ники Цейович увалява. Пасите към Шеймас Колеман. Колман. Колеман също. Не съм сигурен как се произнася. Диаме Спенс. Добре на Спенс. Владеем топката доста срещу отбора на Everton. Керол с неговата физическа сила не успя да се пребори по най-добрия начин. Но след това Марк Нобъл увладява Нолан. Джарвис. Много лош подаване към него. Все пак увладява Мат Джарвис. Добре задържа. Тъч. Добре се получава този мач. Борбата е безмилостно жестока. Мохамед Диаме. Открива си пространство за удар. Мохамед Диаме. Но успя да шутира. Ники Цейович. Спенс. Трябва да се намеси Джордан Спенс. Няма как. Прекрасно спасяване на Юсиаски Лайнен.
За пореден път UCL скилът ни спасява от гол. Изпуснахме леко Никитиович. Каква бързина само от негова страна, такова нещо не очаквах. Удар във вратата! И аз скилът ни за пореден път е на висота. Ливърпул междувременно повежда на Фулъм. Топката е центрирана. Добре. Ваще. Владеем много близо нашето наказателно, това не е много приятно. Нобо. Брилянтно подаване към Анди Керол. Само да няма засада. Само срещу вратара Анди Керол. Шут във вратата. Какъв пропуск, дами и господа, на Анди Керол. Отново съм тук, съжалявам за лекото прекъсване. Топката е лошо центриране. Отново. Това беше един много брилянтен шанс за нас да открием, но Керол го пропуска. Мохамед Диаме се бори с Моран Фелайни. Прекрасна битка между тях двамата. Йович валя Фелайни, прекрасна игра на Уинстън Рийд. Фелайни се контузи. Тони Хибърт срещу Мат Джарвис. По-опитен е футболист Тони Хибърт. И има за Сара все пак. Но Тони Хибърт междувременно спечели двубоя с Мат Джарвис. Бързината по него не помага. Добре. Ново. Отново Джарвис. Пас към Керол. Ново връща към Кевин Нолан. Това е засада на Рикардо Ваще. Къде седи Рикардо Ваще? Не знам. Трябваше да е по към мен. Това е смяна. Лиан Озман влиза на мястото на Мерла Фелайни. Много лоша новина за отбора на Евертон. Губят Фелайни за този матч. Добре владява. Печели пространство Ново. Не успя Анди Керол, не му достигна техника и бързина да премине между двамата. Иначе можеше да си открие прекрасно пространство за шут. Да болен граунд 0-0 на полувремето. Едно доста опасно две всъщност създаване от Анди Керол. Добро пръстено от негова страна, но не успя да се разпише, когато имаше възможност. Все пак 0-0. Второто полувреме Керол 0-0. Не успя никой да въдаде тази топка. Тя е в краката на Стивън Пиенар. Той е с невероятно подаване към Колман, който не стига до топката, тъй като тя е доста дълга за него. 5 гола всички турнири за Анди Керол. Момо Диаме. Добре е намерен Джарвис. Бърз е много. И го показва за пореден път Кевин Нолан. Нолан. Много опитен е Кевин Нолан. Но тук му отнеха. Центриране от Авине. Опасно е то. Не достига до никой от нашите футболисти и топката е в краката на Ники Цейович. Лиан Озман беше това, Лейтън Бейнс. Издрителна топка напред. Опасност. Авине. Мат Джарвис. Не успяха да въведат нашите футболист топката. Керол тук може да се намеси по по-добър начин да даде изглеждащо подаване за Джарвис. Това не се получи обаче. Гибсън. Авине. Центрирана топка. Какъв удар само на Гибсън. И Дарън Гибсън открива за 6-та минута. Слаба игра на Джеймс Томпкинс, което дава предина за Евертън. Даран Гибсън. Мисля, че е Даран, не съм сигурен. Би трябвало да е Даран. Тук трябва да прибегна към някой смени. Есине Бензия влиза, Ралф също. Да видим какво ще се случи при тази... При този случай Марк Ново напуска терена, на него място Ралф. Не е лош мач за Марк Ново, но мора да си казва думата, трябва ни нещо по-свежо. Бензия по-похватен, по-похватлив, по-бърз от Керо. Излиза сега на върха на атаката. Авине. Мат Джарвис. Елиминира един. Елиминира втори. Не успя да даде подаване. Какъв добър матч само за Мат Джарвис, то пореден добър.
Un șut pe Kevin Nolan, bravo frățet în timp faul. Bravo frățet Tim Howard. Hating a common. Nick Ceovic. Pascam Hibbert, Tony Hibbert, Pascam Hitzosperger. Но ми харесва Хитцошпергер. Ако сте гледали негови мачове, знаете колко мощен шут притежава той. Но вече е на годинки. Все пак. Опит за добро подаване към Ясине Бензия, който не. Сега най-още не е докосвал топката. По-трайно. Авине. Колман. Опасно центриране. Но за пореден път нашата защита се справя. И като изключим слабата ни игра по едно. Това е фал. Хитцошпергер ще шутира. Опасност. Голяма опасност. Хитцошпергер има много мощен крак! Удар! Прекрасна игра на Спенс. Това момченце ни спасява отбора. Браво, Спенс. Рид. Джарвис. Няма с кой да играе Мат Джарвис. Трябва да играе сам. Греши. А Вини изчиства. Топката е наша. Не, това е нарушение. Добре. Може и да стигне до това наше, така желано попадение. Кевин Нолан много слабо. Мрази ги тези слаби игри. Направо се изнервям по някой път. Когато Нолан направи такова подобно нещо. Наш топ. Наш. Добре. И няма какво да се губи вече. Трябва малко да се дръпнем в атака. Иначе показваме. Що го е добра игра? Ясине Бензия шутира! Опасен е много Ясине Бензия и тук и го показвам. Адокът е много похътлив, по-бърз от Керол. То се вижда в повече ситуации, които той играе. Стопката Мат Джарвис към Кевин Нолан. Добре овладява Нолан. Пас към Ясине Бензия. Сами видяхте класата на Бензия. Прекрасна игра на Тони Хибърт. След това грешката беше негова, но топката падна в Бензия, който загуби. Безславно. Добре. На 75-та минута, последни напани. Поне за равенство. Ще ни огрее ли това равенство, поне този път. Нолан. Добър пробив на Кевин Нолан. Брилянтно задържа топката Нолан. Ралф. Слабо. Слаба игра на Бензия. От близте на Евертън не играх този матч, това се видя. След толкова много пропусти положение от наша страна, просто нямаше какво да се направи и трябваше се някой бъдат отбора да вкара и ни вкараха. Центрирана топка, опасен удар! И аз Киланен не, просто не помръдна. Грешка. Прекрасен Яски Лайнен за пореден матч. Този път вече! Отново Яски Лайнен! Брилянтен! Това трябва да живе на края на матча, да. Край на матча, 0 на 1 загуба от отбора на Евертън. Нямаше какво да се направи. Ето я. Една от най-добрите ни възможности. Все пак, слабата игра на Анди Керол в атаката ни пропиля. Също не много убедителен Рикардо Ваще. Сметка на това Марк Нолба направи един много добър матч. И загубата си е загуба. Да видим матчва. Сами виждате, дръвностойни бяхме. Дръвностойни 7. 7-7-7-5, но позиция е в наша полза. Така че 10% повече е доста добре. Да видим сега класиране след тази наша загуба. Модибо Майгас да връща от контузия между време, но прекрасно. Прекрасна новина. Следващия матч е труден срещу Арсенал. Но ние сме на 13-та позиция с 19 точки от 18 матча. Надявам се този епизод да ви е харесал. Очаквайте следващия с Арсенал, който ще е дерби на Лондон. Надявам се да оставите вашите коментари, лайкове, сабскрайбнете се за нашия канал и до следващия път.